Здравейте, приятели! Сега някъде към 11 часа през нощта. Това е втората част на нощен влог. Тук съм с моя приятел Пантерчо. Ще си лягаме да спим след малко. Толкова съм уморена, бяхме цял ден на гости. И ме ми стана много лошо, понеже цял ден не бях яла. И бях пила два монстъра. И получих сърцебиене. Прави много лошо. Адски ме боли главата точно тук по средата. Между очите отгоре. Очите също ме болят. Точно съм изчистила грима си. Исках малко да си полегна, да си почина, защото просто умирам. Буквално. Умирам. Толкова ми е лошо. Повече никога няма да пия монстър. Просто на мен лично не ми понася. Иначе го обожавам. Доста често го пия. Обаче просто нагладно е, много зле става. Много странно как ми блести челото на това осветление на нощната лампа. Днес миглите доста добре ми се получиха. Това е само едно нанасяне на спиралата на Римео. Моите мигли са си естествените ми. Тази никога не ми се получава добре. Не знам защо. Винаги е странна. Но тази се получава добре. Толкова съм уморена. Ядски много ми се спи вече. Но доста ми е приятно преди да си легна. Да си поговоря малко с вас. Косата ми вече е за поетисване. Много се дразня, защото винаги като си направя ретропреса, трае само 20 минути, после си изправя моята коса. Ужасно е. Толкова ме яд. Толкова искам да мога да си... Ей, тази кадрица се е получила. Само единствено тя от цялата коса останала. Колко странно. Всичко друго пълна какафония. Това беше кучето ми, което... Ох, имам червило. Бях с червено червило. И не мога да го махна. Това червило, между другото, е страхотно. Той е на Сефора. Rouge Velvet Lip Cream, май че се казва. Не съм сигурна. Мисля, че така беше. Много хубаво червило. Сутринта си го сложих, цял ден стоя, не е мръднало. Просто само тук добавях съвсем навътре на устните ми някъде за тук. Защото просто пуших, пих и просто там се изразходва по-бързо. Само там съм нанасила по един сладж и то може би на 2 часа. Иначе през целия ден на устите си нищо не съм нанасила. Много съм доволна от него. Мисля, че беше 19 лева. Не съм много сигурна горе-долу толкова. Адски много си заслужава това, че е вило. Жалко, че няма повече цветове. Има 2 вида червено. Аз избрах по-мекото червено.
нещо като нокътя ми, бледо червено. Не знам точно как да го опиша. Не е типичното ярко наситено червено. Ами по-бледо. Червилото е матово. А е супер това червило. Много ми харесва. Мамино? Леле, кучето и котката полудяха, както винаги. Цял ден не са се виждали. В смисъл сутринта само са се виждали. И направо откачат сега да си играят. Кучето го държиме в хола през деня, а котката в стаята все пак нещо да не се избият, да не направят някоя беля. Че като са двамата заедно и просто полудяват. По някой път кучето много иска да си играе с котката, не ни се играе, тя го траска малко и то започва да я почтипва така с зъби по-грубичко. Сега в момента я дърпа за краката. Между другото, много смисъл внимателно си играят помежду си. Не се хапят силно. Котката дори не си пуска ногтите, когато си играят. Току-що пробяга куче по леглото. И така, исках да ви кажа за червилото, че е много хубаво и да ви се оплача за ужасната ми коса, която никога не хваща кадрици. Просто косата ми адски права по рождение. Виждате колко права е даже тук. При това, че е кадрено. Направо идеално право е. Ето, виждате ли? Абе, по-добре да е права, отколкото да е кадрева, защото ако беше кадрева, нямаше да мога да изправям. Това е адски много труд да се изправи кадрева коса. Така си я харесвам по-добре права. Така, това беше от мен. Мисля вече да махна грима си и да си лягам. Обичам ви, чао!